Случвало ли ви се да ви духа през контакта или да затворите прозореца, но все пак да усещате лекия полъх на вятъра? Днес ще говорим за въздухоплътността, една много важна, но често пренебрегвана тема в строителството. Аз съм архитект Антон Добревски, акредитиран преподавател по пасивни къщи и в това видео ще ви покажа какво означава въздухоплътността и как да я подобрим. Изолацията работи ефективно само ако сградата е въздухоплътна. Ако има фуги, отвори, топлият въздух просто ще минава през тях и изолацията губи до 5 пъти своята ефективност. И като казвам фуги и отвори, имам предвид дори такива, които са много малки, по няколко милиметра или сантиметра. Но какво представлява въздухоплътността? Това означава да се спре свободното преминаване на въздух през стените, покрива и пода на сградата. Ако сградата не е въздухоплътна, това може да доведе до много проблеми. Първо, това води до повишена консумация на енергия, оттам и високи сметки и разходи. И тази графика, направена със софтуера за проектиране на пасивни къщи, ясно показва линейната връзка между въздухоплътността на сградата и енергията за отопление. Като по хоризонталата е показана въздухоплътността, която се измерва със стойността N50, която показва каква е кратността на въздухообмен при 50 паскала разлика в налягането между вътре и вън. А по вертикалата имаме енергията, която сградата изразходва за отопление, която се измерва в киловатт-час на квадратен метър годишно. И пример за референтни N50 стойности са изискването при пасивни къщи, именно N50 да е по-малко или равно на 0,6 на час. Според наредбата от 2022 година за техническите изисквания към енергийните характеристики на сгради в България, висока въздухоплътност на еднофамилна сграда е когато N50 стойността е под 4 на час, което значи при 50 паскала разлика в налягането, целият вътрешен въздух да се обмени 4 пъти през ограждащата конструкция. И виждаме, че в този случай при въздухоплътност от 0,6 на час енергията за отопление е 15 кВт на квадратен метър годишно. При 4 на час се покачва повече от 2 пъти и става около 34, а при средна въздухоплътност от 10 на час енергията за отопление стига дори 74 кВт на квадратен метър годишно. И с това виждаме ясно, че сградите с лоша въздухоплътност използват много повече енергия в сравнение с въздухоплътните сгради. И когато говорим за въздухоплътност е важно да разберем и връзката между температурата и относителната влажност на въздуха. А тя е следната. Колкото по-топъл е въздуха, толкова повече водна пара може да задържи. И представете си въздуха като две чаши с различен размер. При 20 градуса въздуха може да съдържа около 18 грама водна пара на кубичен метър въздух. При минус 5 градуса той може да носи едва 3 грама на кубичен метър. Тоест имаме голяма чаша, която е топлия въздух и малка чаша, която е студения въздух. Ако голямата чаша е пълна на 25% или с други думи имаме 25% относителна влажност и пренесем точно същото количество влага в малката чаша, то тя тогава ще прелее. И какъв е резултата? Конденс. Но какво означава това на практика? През зимата вътре въздухът е топъл и произвеждаме влага като готвим, чистим, къпем се и всичко това добавя влага в помещенията. Сега представете си, че същия този въздух премине през стената. Какво ще се случи? Влагата ще намери студено място в конструкцията, ще кондензира на студената повърхност и започва там да се натрупва с времето. А това създава идеални условия също така и за образуването на мухъл. Но какви са начините, по които влагата може да навлезне в конструкцията? Има два начина. Първо, чрез дифузия. И това е когато молекулите на водните пари преминават през порите на материалите. От места с по-висока концентрация на влага към места с по-ниски концентрации. И през зимата това е отвътре навън, тъй като вътре е по-топло и влажно. Вторият начин е чрез самия въздух, а именно когато топлият въздух пренася влагата със себе си, така че ако стената не е въздухоплътна, влагата буквално просто си пътува през конструкцията, така да се каже, носена от въздуха и съответно това причинява проблеми. И нека разгледаме това малко по-детално. През зимния отоплителен период, през 1 квадратен метър стена, което представете си въздухоплътна стена, 1 на 1 метра, ще преминат около 100 мл вода чрез дифузия, което е, да си го представите, горе-долу ето толкова вода. Но ако имаме дупка в стената, което може да е пробиви за кабели, гофри, тръби и така нататък, съответно ако имаме отвор от 4 квадратни сантиметра, представете си колко е малко това, 4 см на 1 см, то през нея може да мине ето толкова вода. Сега ще ви покажа. Ето, 20 литра вода или 200 пъти повече в сравнение с водните пари, които иначе ще преминат през конструкцията, когато нямаме отвори във въздухоплътния, но паропропусклив слой.
И това е причината да искаме сградите да са въздухоплътни и да спираме топлия влажен въздух, да не навлиза в конструкцията. Освен това, добрата въздухоплътност изключително много допринася за по-комфортната среда и постоянната температура в сградата. А преди да продължим към въпроса как постигаме добра въздухоплътност, ако видеото ви харесва и искате да ми помогнете да достигна до повече хора, абонирайте се. Това означава много за мен. Обратно по темата. Първо, трябва да отговорим на въпроса къде трябва да се постави въздухоплътния слой, отвътре или отвън. И той трябва да бъде от по-топлата и влажна страна на сградата. За климат като България, въздухоплътният слой трябва да е от вътрешната страна на топлоизолацията, тъй като преобладаващи отоплителния сезон искаме топлия и влажен вътрешен въздух да не излиза извън сградата, но също така и да не навлиза в самата конструкция. И не забравяйте, въздухоплътният слой трябва да обгръща целия отопляем обем на сградата и трябва да е, разбира се, непрекъснат. А що се отнася до конкретните материали и методи, няма универсално решение, защото всяка сграда е различна и въздухоплътната конструкция може да се реализира с различни материали и компоненти, като например с бетон, с измазани тухли, като разбира се трябва да има подходяща дебелина на мазилката, ОСБ плоскости, както и въздухоплътни мембрани. И въздухоплътният слой не е задължително да е от един и същи материал навсякъде в сградата. Например, на пода това може да е бетона, по стените може да са измазани тухли, а на покрива, ако е с дървена конструкция, тогава мембраната ще ни служи като основния въздухоплътен слой. И важно е не само кои материали ще съставят самия слой, но и как те се свързват едни с други, за да няма отвори. И за тези връзки и прониквания има специални ленти и компоненти. Например, около прозорците слагаме въздухоплътни и паронепропускливи ленти. Мембраната на покрива я свързваме с специална лента, която е с допълнителна армираща мрежа към мазилката на стената. А пък отворите около тръбите и кабели внимателно трябва да облепим. И най-добре е въздухоплътността, разбира се, да бъде взета предвид още по време на проектирането на сградата или по време на планирането на реновацията. И разбира се, колкото и добре да се направят чертежите и детайлите, ако не се изпълнят правилно на място, то сградата няма да е въздухоплътна. И затова след като е завършен целият въздухоплътен слой на сградата, на място се прави така наречения blower door тест или тест с диференциално налягане. И това е тест задължителен за всички пасивни къщи, при който сградата се надува с вентилатори и създаваме под или над налягане, което ни помага да открием течовете, проникванията във въздухоплътния слой, но също така и да изчислим каква е конкретната N50 стойност за проекта. На сайта ни sgradaplus.bg можете да разгледате различни решения и компоненти за въздухоплътност, а въздухоплътността е само една от 5 стъпки, които са нужни да следвате, за да направите една наистина енергийно ефективна сграда. И за да разберете кои са другите 4, гледайте това видео. Благодаря ви, че гледахте и до скоро!